С причина да те проверяват за алкохол, без да си нарушил нищо. Имаш си колан, караш си в нормална скорост. Его, сега преди малко се прибирам и пак ме спират да ме тестват за алкохол. Не знам каква е тая работа. Цата ви да фанат рак. Не е нормалното ново състояние тук в България? Какво се случва без причина постоянно да те спират, да се мъчат? Те ще умрат от рак. Деца, каквото имат, всичко умре. Няма, това е. До 9-то коляно, каквото има, бащи, майки, баби, дядовци, всичко умре. Това е положението. Рак, рак, рак. Ама да ти намерят под вола теле или нещо са ме нарочили и не знам. Това е просто вече преля всички граници, да ви кажа честно. Въпреки че тия хора са така приятелско настроени и така викам хора... Рак да ги хване. Всичките до 9-то коляно, децата най-напреде. Децата им да умират от рак, да ги гледат как мрат от рак. Това е. Вижте кога, аз съм професионален шофьор. За мен това е обидно постоянно да ме преследвате. И друго, когато ти видят колата и завъртат, те са от другата страна, примерно спират някакви коли и така нататък и завъртат за тебе буркани и така нататък. Вече вика тук в България е било така, нали, отзаде ти идвала колата с бурканите, когато, нали, искала да те спира и така нататък. Хубаво, обаче, разбирам ви. Вещи няма нужда да се палят, никакви такива на Дани Папазов историите, не, това е ритуал такъв някакъв, няма нужда. Мисълта ти, когато е достатъчно силна да я изпратиш където трябва и Господ отвръща правилно и в правилното време им се случват нещата. Децата им, жените им, всичко до 9-то коляно ще умре от рак. Това е положението. Бате Васко само трябва да изпрати мисли, да го каже с думи и да го материализира. Въпрос на време е после да се случи. Това е. Когато искате да ме спрете, когато съм нарушил нещо. Аз нищо не нарушавам, аз си карам с спид лимита, слагам си колан. Значи понякога си позволявам една или две бири, обаче след тая целенасочена атака, която ми правите, там полицаи каквито сте, аз и една бира извън къщи няма да пия, нали разбирате? Прибираш се вкъщи, пиеш каквото пиеш, тук вина, ракии, бири, лягаш да спиш. Спиш 8 часа, на другия ден караш или пък си на някоя парти, някъде си взел хотел, отиваш до партито с такси от хотела, после се връщаш обратно в хотела с таксито, спиш 8 часа и след това караш. Това правя аз. Няма как да се объркам. Айде, продължайте с опитите там, дето правите, да се опитате да ме насъдите нещо или не знам какво. Това те казват тук, че не било целенасочено срещу мен, тук полицаите, които днеска пак така. Ами било, понеже тук на Кърджалийския път имало много ситуации с катастрофи, имало много убити хора и всичките били с наличие на алкохол в кръвта. Ама вижте какво, аз не съм нарушил закона, за да търсите подвола теле. Вижте някой, който спи, идва, който, нали, такова, нищо не съм направил. Сега разбирам да съм направил нещо, да ме спрете, да кажете нямаш колан, караш по-бързо или нещо такова. Няма, те ровят в компютъра, търсят глоби, дали има, не знам какво. Няма глоби. Дайте малко по-спокойно. Всичко се наряда.